Минаха цели 5 месеца след смъртта на Гого. Той в една битка с едно чудовище. Той се го заслужава, което ни причини. И той просто си е тъп. И той беше алфа на чудовищата на всичките, но някой взе кръвта му и ще разберете точно кой е той. Казвам пак, на Гого смъртта ни причини много болка. Той само ни предаваше. Само искаше доброто. Искаше да е крал. Искаше да е всичко. Ние му дадахме това, което иска. Но той не искаше това. Той искаше цялата зла армия. Искаше да се създаде зла армия. Но ние му позволихме. Но той все още искаше всичко. Все още искаше по повече за ден. Но накрая тримата братя се събраха и показали на този човек, Гого, му показаха една сила, който той не е виждал преди и даже никога. Той, нашия брат, нашите братя, на Гого, той вече умря, но той никога няма да се завърне в този свят. Питате се този човек кой е? Това е Бог. Кажи нещо за Гого. Да започнем. Да почваме филмът. Този Гого. Караме този сердосан. Братко, стой! Братко! Ела съседо, ела тук, да видим, да виж едно нещо. Сега ще виж какво стори. Какво ми причиниха? Добре, за какво го заслужавам това? Какво съм направил? Гого ще умря сам. Ние с моите братя, те къде са? Това, моя брат какво ми направи? Какво ми направи този брат? О, не. Той идва. О, не. Трябва да се скрия някъде. Трябва да се скрия. Те изчезна. Къде изчезна? Да извикам малко отпор. Аз съм новата алфа. О, не трябва да издавам. Братко! Няма се бягаш толкова дълго. Къде си? Даваш ли ме? Къде си? Къде си? Къде си ти? Ето та, идвам. Аз не те виждам. Къде си? Аз съм точно някъде другаде и та виждам. Сега ще те хвана. Къде си? Идвам при те, чуваш ли ми стъпките? Да, къде си? Точно за те. Ето ти на, каквото стори. Какво ме направи? Муква е. Заболя ме! Същата душа и ти ще умреш. Умирай. Искам да умреш. Аз съм вече новата алфа и аз всичко ще владея. О, не, какво
Какво ми стори той? О, не. О, не. Ох. О, мале, какво ми стори той? Той ще се отмъщи. Ще се отмъщи. Той ще... Гудници мои, чуйте ме сега плана, намерете Крис. Добре. И искам да го убиете и да го намерите. Добре, шефе. Но после искам една сделка. Аз да съм шеф, а ти да умреш, защото трябва! Ела тука с мене Защото и ще трябва. разбереш. Няма да дойда. Ела тука са да не те удушаем. Тука стой, бе. Какво искаш, бе? Не искам едно нещо да направиш. Какво? Знаеш, смъртта на Георгиян съм взех кръвта, аз съм алфата сега. Къде е моя брат? Аз къде Ти аз кой си? не съм го виждал. Дай да те видя. Аз съм собственият ти брат. Тогава ще си ето съм много, а? Съм просто. Радо? Радко? Защо? Радко? Айде. Но спомни си, че аз съм малък. Спомниш си, че аз бягвам. Спомниш ли? Спомниш си, да. Спомниш ли си колко следваха? А ти, Радко, ти стана като мен. Не можеш ли да станеш на колак? Аз не съм на колак. Това няма да стане, моето момиче. Знаеш, че хората ни Няма да- плюеха. Плюеха ни деца. Ха-ха! Помниш, че Знам. хората ни плюеха. Знам, че бяхме юга. Знам, че бяхме. Но сега Че- още повече силно. А ти не искаш да се съберем отново с Ралица. Не искаш. Ралица, тя не застани. Помниш да си приятелите? Се живи. И останах в гората, където цялата зима стоях. В зимата. Под гроб. Под гроб. Не. Под гроб. Чао. Каквито? Ти пак не причини. Сега сме Знаеш ли, по-умни. вие- Сега сме в клас. Бягаме по-бързо. Знаеш ли, Бягаме още по-бързо. мукай Какво се. искаш? Какво? Вие ме използвахте. Вие с Радко. Раца и ти, Александре, Радко. да се занимавате с нещо. Убийства. Аз бях невидим и ти ме уби. Бях камерите с страните, където танцувахте. Беше ли хубаво, бе, а? Това беше през 5 месеца. Ето беше смъртта. Да, знам на Георги. И на Алекс. Където аз бях също. Да. А ти си просто. Аз исках да сме да гледам. Ти искаш да го. Когато аз бях в клас, помниш как ме удари с кукла. Мама заболя. Ралица ме същити, а ти пич не дойде. Ти напусна. Даже си играе на PlayStation. И Ралица ме защити. А ти ко ми направи, а? Да, съм твоя живот, пак да ти кажа направи. Да. Изчезвай от тука. Изчезвай. Какво ще изчезна? Скажи, ще отида в гората заради тебе. Ако искаш в гората, и пак да си върна моя живот, да съм само в влак. Да. Ако Ралица дойде и моето гадже и някакво, ще подгоня с однокласки. Добре. Павел точно прилича на тебе и също Данката. Но пипай. Знаеш, ти не знаеш кой са те. Кои? Павел е Слев в колак, а другият е вампир и в колак. А Павел е точно като те. Вече са под земята. Те са други, аз съм алфа. И изчезвай от тука. Изчезвай. Ти няма да ми казваш. Ако мога и да отида в гората, даже и сам. Не искам тебе. Ти владей с този. Ти ще владееш, но аз ще си върна всичко. Ще си върна гаджето, но ще отида с нея.
Разбрали? А ти моето момче, слушай какво ще ти кажа, само за последно. Отивам в гората и ще ти оправя моя живот. Не знам дали ще се върна пак тук в този свят. А ти с твоите слуги, значи, да ти кажа ли слугичи? Първия е Радослав, втория е как беше бе? Кажи, Павел, да. А ти Ти си такъв същия, дето ни помни се имената. А пък твоите слуги няма хванат. Знам, че унози ти взе парите, ама ти плати. А ти защо искаш да го убиеш? Знаеш как го удари по главата? А Ралица го удари. Не, Ралица удари твоя Павел, да ти кажа. С стрела, златно, сребърно е. Да, златно, сребърно. И знаеш какво? Ти Ела, изчезвай и муква, Няма. изчезвай. Изчезвай. отивам в гората Отивай. да си оправям. Чао! Изчезвай. Глупак такъв. Павеле? Павеле, ела. Не искам. Ела, брат. Не искам. Ела, да. Ела тук. Не искам. Ела тук. Не искам. Авио, ела да ти кажа едно нещо. Не. Ела. Ти ще ме накараш. Няма да накарам. А, кое той, бе? Кое той? Кое той Аз съм накара? Алекс. Не Павел. Павел, аз го убих. Павеле, ти причаш точно като него. Павеле, ти причаш точно като него, бе, брат. Забрави ли? Добре. Брат, Павеле, кой той на ръката ти? Кой той? Къде е Даниел? Я ми раната ти. Ела тук, ела. Просто една. Борита, от една раничка. Едно момиче да удари. С стрела какво? Не със стрела, просто ме удари. А къде е Даниела? Къде? Той е с Алекс. Той е с Алекс. И после исках той се даде на той. Стой там. Сега ти ако се събудиш, отчуваш при Даниел и му кажа да дойде тука. Ние сме на детска градина. Всички гудници ще се смеят. Какъв глупак. И ти кажи на Данката да дойде тука веднага. Не ми ли Или казваш, аз бе? идвам. Падай! Или ти по-скоро падай. О, и ела. Забавили ти, аз съм бурглак! И ти ще паднеш. По-скоро се занимаваш с алфата в колата. Бурглак! Ние сме бъдите. Спокойно. Ние сме добрите. Ние просто тук си играем, госпожо. Ние просто играем, нали те? Да. Добре. Хайде. Да, госпожо. Какъв глупак. По-бързо е. По-бързо. И ми кажи, къде е Даниел отиде? Знам, но аз не съм Павел. Павел. Алекс.
Александре, Мгм. и се от къде те ударя.